Здравейте! Днес ще ви покажем как може да изградите терен във Vectorworks от DVG файл. Първо импортираме файла по обичайния начин. От меню Файл избираме Import, Import Single DWG. Селектираме файла и даваме Open. Избираме всички обекти да се импортира само като 2D, защото по-късно сами ще определим Z координатите на точките. Ако знаем истинския мащаб на чертежа, може да го изберем от този прозорец, както и ако знаем мерните единици, да ги посочим тук. В противен случай може да използваме функцията Determine Automatically. Избираме OK. Следва да проверим дали всички линии са полигони, т.е. затворени от край до край, защото иначе няма да може да построим хоризонталите. Това най-лесно се проследява в Infobox. Ако намерим полилиния, избираме меню Modify, Convert, Convert to Polygons. Има още няколко неща, за които трябва да следим преди да създадем хоризонталите. Най-често, дори да са полигони, линиите не са свързани една с друга, което пречи на програмата. Затова избираме една линия, която е част от съответния хоризонтал, и от меню Edit избираме Select Connected Objects. Автоматично се селектират и останалите части на хоризонтала, след което от меню Modify избираме Compose. Вече имаме един цял затворен полигон. Друга пречка може да бъде, ако два хоризонтала се пресичат. Тогава просто може да изтеглим единия. Много често при импорт и експорт може да се прихванат и други линии. Хубаво е тях също да ги изтрием, защото иначе ще обърка програмата. Когато сме сигурни, че всички грешки са изтрити, селектираме всички хоризонтали и от AEC Survey Input избираме 2D полигоните да се превърнат в 3D контури. В отворения прозорец въвеждаме най-ниската точка на терена, която е 0, и през какво разстояние са нанесени хоризонталите. В нашия случай това е 500. Тук вече трябва да въведем на каква височина се издига всеки един полигон. С бутоните Up и Down променяме съответното число. И избираме Next, за да въведем информацията за следващия хоризонтал. Ако искаме, може да запазим 2D полигоните, но не е задължително. Завъртаме обекта и виждаме, че хоризонталите са построени. Следва само да ги запълним с терен. Избираме всички 3D полигони и отново от меню AEC избираме терен, Create Site Model. Единственото, което ще променим, е начинът, по който ще изглежда терена в 3D. 3D Mesh Solid ни дава най-реалистична представа за терена. Отново завъртаме
и виждаме самия терен. Сигурна съм, че това значително ще улесни процесът ви на работа.